Добър вечер! Утре ще бъде слънчево, сутринта в низините ще се образуват мъгли. До обяд видимостта в равнините ще се подобри. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, малко по-високи по Черноморието. Ще духа слаб в източна България до умерен вятър. Максималните температури ще бъдат между 20 и 25 градуса, в София около 20. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините денят ще е слънчев, ще духа до умерен вятър от изток, северо-исток. Дневната температура на височина 1200 метра ще е 14, а на 2000 метра около 8 градуса. Над Балканите ще остане слънчево. Преди обяд на места в низините и около водните басейни ще се образуват мъгли. Най-топло ще е в Скопие, 27 градуса. Затопляне предстои над Западна и Централна Европа. Над останалата част от континента температурите ще останат без съществена промяна. В повечето райони на Европа времето ще бъде слънчево. Значителна облачност и валежи от дъжд на места, придружени от гръмотевици, се очакват в Югозападна Франция, над Западното и Централното Средиземноморие. У нас през следващите дни над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Ще има и временни увеличения на облачността, по-съществени в четвъртък, когато в югоизточните райони е възможно да превали. Максималните температури ще са предимно между 19 и 24 градуса. В събота слабо ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!